Здравейте, аз съм Пламена и днес ще ви покажа как да си направите картичка. За целта ще ви трябва два различни цветни листове, молив или химикал, ножица и сърца. Аз съм си ги направила от шаблон. Имам такъв шаблон и съм си ги очертала и ми се получиха сърца. И сега да започваме. Започвате като взимате най-голямото сърце, слагате го и го очертавате. Ето така се получи моето сърце. Моето не стана много равно, но няма нищо. И го изрязваме. Ето така се получи моето сърце. Правим по същия начин и с по-малките сърца. Очертаваме ги и ги изрязваме. Ето ги моите сърца. Сега трябва да вземем жълтия лист и да го сгънем на две. Ето аз го сгънах на две. Взимаме тази част и изрязваме ето от тук. Но ако искате, може и ето така да ви седи. Моето ще остане така. Взимаме сърцата и ги залепяме. Ето така залепих с голямото сърце. Сега ще подредя малкото и най-малкото. Ето така аз ги залепих. И сега от вътрешната страна можем да напишем някакво пожелание. Аз намерих още един цвят и той е зелен. На него изрязах го в кръг и намерих пожелание от интернет и го написах. Сега трябва да го залепя ето тук. Ето така го залепих. Моята картичка е за рожден ден. Може да бъде за имен ден или за нещо друго. Сега отдолу можем да напишем нещо. По-добре е да си направите редове преди да го напишете, но аз не си направих и ми стана малко накриво. Но няма нищо. И това е картичката. Ако искате, можете ето това тук да го изрежете или да напишете нещо, или да нарисувате. И това е моята картичка. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре и ако искате още видеа, се абонирайте за мен. Чао!